Здравейте, приятели! Днес започваме с... Ще покажа как е най-добре да оцелеете. Както знаете, ако изобщо сте играли Майнкрафт, най-важното, нашия приоритет е дърва. Тъй като някои гледат клипове, които не знаят как се играе, аз ще покажа най-различни техники. Най-важно е да си качиш за най-голямото място, на най-високо. Може да намериш дърва. Защото, както казвам, те са най-големия приоритет. Виждате колко е голямо мястото. Важно е да си на високо, за да може да видите всичко. Трябва да си крафнем, за да е готово. Да, точно така. Обаче, не знам, слушайте какво да правим. Къща ли да оцеляваме ли, дайманти ли да търсим. Изобщо знаете какво е диаманти. Не може да ни учите английски в даска. Както и да е. Окей, да започваме. Най-важното е да си направим къща в момента. Това трябва да намерим още малко дърво. И хубаво да оцелем, че дори мечка да не може да ни намери. Обаче за това ще ни са много... Ще ни трябва важни неща, които не знам дали ще можем да ги намерим. Това... Започваме вече. Ще да направим... Браво! Имаме стикове, но все още нещо липсва. И не знам какво е. О, да, крафтинг. Благодаря, че ми напълни. Хай сега. Правим всичко както му е реда. И да накараме Майнкрафт да се разцепи. Може да успеем в нашата игра всичко да е окей. Както казах, аз съм в играта се води Хари Хард, но може и в коментарите да му споменавате Ники, Никстър, Никсън, както ви дойде на ум. Желая все пак, не съм толкова претенциен. Че, не знам, може какво правим. Според вас... Но... Бравичка. Както видите, тук има кол. Трябва да го изкопаем. След като го изкопаем, да си направим мина. Мината да вземем, да направим всичко. Ще е много готско, ще енчантваме. Обаче в някакъв друг епизод, повярвайте, ще е уникално. Тая игра ще е уникална, която ще проведем с вас. Не знам преди дали сте играли Майнкрафт, но много ще ви хареса. Ако става дума за Майнкрафт, това е най-готината игра. А сега, за 21 век е най-готината игра. Но има хора да вече предпочитат и съвсем друга игра. Кой не знае какво ще искаш. Както виждате, тук си направих нещо като мини-мина. И мисля, че е доста сполучлива. Сега, тъй като вече имам и достатъчно стоун, достатъчно кол, сега трябва да си направим една печка. Печката е най. Точно заради това виждате, че
Може и малко торож да си направим, поне 5 да си имаме. И точно заради това сега трябва да си опечем фурната. Не знам какво да си опечем, дайте пример. Поне малко, моля ви. Добре, както и да сам се справя. Окей, да започваме. Вече наистина почвам да се залажам за работа, тъй като виждате, че ще заснемам 10 минути. Следващия епизод може да гледате на... После ще ви кажа инфото. Инфото е тайна майна за сега. Както видите, аз не съм с много получили в телефон, но доста хубав. Е по-добре от някакъв строшкан Samsung. Не строшкан, доста мои приятели с Samsung. Но не знам, тая марка не я предпочитам толкова много. Точно за това. Хайде сега да ни изпадаме в много приключения и темпо зони. Да си направим стол. Да, виждате точно как се прави, но няма впечатлящо. Точно заради това, както вече ще излезнем, заради проблем може да го наречем, че нещо играта много не ми се получава. Както сега видим, всичко става среда си. Обаче, тук ние всичко са среда си, защото миналата нещо не ми се получава. Както виждате, не ми е много готка. Готка, обаче толкова мога да направя. Пак за 5 минути си уредих страшен живот. Както виждате, доста изкопава. Не знам на вас дали ви допада, но това ми е направил като рекорд. Но това е доста. Доста неща си направих. Не знам кой колко му харесва. Но може да гледате други клипове. Но аз съм... Това е моят първи клип все пак. Тъй, че... Пожелавам ви всичко хубаво с играта. Ако съм ми помогнал. Може и после към вечер. Следващия епизод, ако стигне, ако не може и това. И така разни чудовища, крипъри, айтъми най-различни ще се съберат от тогава. Много различни неща може да научите. Само ако искате, веднага ще ви ги покажа. Пишете отдолу на коментари, ако желаете някаква помощ, веднага ще ви дам. Доста имам приятели да я знаят. Аз съм информатор. Тъй както виждате, доста стон си направих. Обаче ми е проблем това. Тъй като нямам достатъчно торч. Нямам какво ще правя. Сега някак ще оцелея. Ще съм на дърва. Нали знаете? Някои къщи са на дърва, други на въглища. Никой не знае. Ето. И лично моята кирка замина вече. Изневери ми. И то доста.